Здравейте, YouTube! В момента снимаме на World of Tanks епизод 6. Доста епизоди станаха наведнъж, ама играем и се World of Tanks. И сега ще играем... Опа! Добре! Аз съм с Т-18, тук при мен е Рослав Коцев. Аз съм с Суд Слепа Дарва. О, тир двойки. Супер. Гледай какво става от нашия тим, само Т-1. Ами това е от една страна добра, от една страна не знам. На къде? Това е от хубавата страна ли? О, аз това мап не мога да ти помоги, не знам. А, ама то това е друг мап, това то е много гаден мап. Окей, ела с мене към C0. Към C9 Оф, ти имам в голямата битка. Ай, а мене всичко ли ме пробива? Ти си те 18. Имаш много брони. Всичко, ама кое, не, кое ме... Кое ме пробива? Не мога да ти кажа, не знам. О, ти я направих амурак. Е, можеш и да не заставаш пред мене, ме, брат. Не ти. Ох, то не ме проби. То не ме пробива. Проби ме, а, фак. Добре, нещо ме... Не пробива нещо от... Според мене... Де едно? Пробива ли ме? Не мога да ти кажа, не го знам да е това. Аз го имах само за две битки. Аз е тука се каширам и в чукаля. Добре, де едното е море. Изи 35-та от пробива. Ого, е, нещо не ме пробива. Е, там леш трактор, но да пробива. И аз ти го пробивах. И аз не го пробих, what the fuck. Фук. Аре, бе. Пикни назад, бе. Аре, пикни назад, бе. Гледай къв е нахален, не иска да пикне назад. Их. Нахални, нахални, ама чапа толкова на нищо не прилича. Нищо не мога да взема. Ето го, ето го, не прилич. Къде, бе? Е, умря. Медиум еното ли? Да. Аз не можах се завърта. Кво му проби толкова? Добре, кажи ми, кво му пробива толкова? Лич трактора! Да, бе, да! Има съм много броня! Бати бронята направо! Що ме пробива някакво тир едно? Да, защото те пробива отстрани. Виж го къде е. Той е тук, ти беше тук. Това е почти отзад. Това е отстрани. И то да не е и отстрани. Виж как съм умрял. Почти срещу него. Не мога да видя, защото аз не мога да отида навече мъртв. Аз съм умрял срещу, почти срещу него.
Нали с лице към него? Аре, ето я, бе! Артилерията, бе! Леле! И мангал. Гледай, излезе от капа, за да убие някакъв буклук. И сега, ако не го и убие той, просто няма да... И не го уби той. А, не знам кой го уби. Е, не го убил той. Те 57, артилерията. Да, видях. Кап, бе! Гледай какъв е тъп те едно, бе! А, да, тъй вярно, направо ти е ми вярно. И тия превзимат. Не излизай! Ако са двама, е добре. И двама са, те няма друго. Сега телегата ще се опита на шо напред. Въпреки, че телегата не защитава кап. Малко... Ш, че си фел на патрона. От тая телегата завежда по 8 секунди. Е, бихме ги. Е, най-накрая. Първа битка победа. What the fuck? Това не се е случвало никога. Е, минали епизод само. И ми така беше. Е, що толкова малко опит? Е, ще ви съда. За двигател или за оръжие да събирам? Не знам. С тройката или с двойката ще играеш? Чакай на същата, не? С не, не, не. Тир петички. Ей, Рости. Да? Виждаш ли? Давай. Направо ги сцепват. Не сцепват, а? Не, защото... Не знам. Не мога да прецена по отборите. Вики ще имам двама лек. Това е най-добро в артилерията. Ай, ни артилерия... А, имаме три. Бишоп, ОСП и какво друго имаме? М3 си са. Значи ще имам двама лек. Която артилерия е много добра. Завежда много бързо, много е точна. Малко няма рейндж, но пък е много добра. Аз си отивам на мястото. Тук артилерия, не мисля, че можем от се. Нищо не се знае. Да, те трябва да са ми и в изогъзието. Тук не мисля, че ще ме отсева. И аз. Давай, де! Давай нагоре! Чакай малко.
Не става, бе, дал съм напред аз. Стой така. Не мога, падам. Задни. Движи се. Зарви. Але, дали мога да се качи върху тебе? А, да, но аз ще умра. Е, шит. Я трябва тук. Тук е по-леко. А да, после накрая, не видиш? Почти! Почти! Движа се. Ние нищо не правим, тъй че дай се бутаме тук. Можеш ли го задържиш така? Не. Давай, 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 движа се също. Спря. Давай да бъдем мръзнеш на глава. Не, не става. Нищо задържи. Аре, ходим да стилваме. Дай газ. О, съм бавен. Направо го пробих. Направо му ми е баха. Направо ме разкатах. Аре, загубихме. То това е бати прокална. Е, твоя танк е прокалнат. Е, толкова го убиеш. Давай. Ти не го оцелваш. Не оцелвам го, не мога го пробия. Аз съм тия стройка, той е тия петица. Това да го правя. Добре, успокой се. Не викай. Добре, артилерите остана. Е, гледай, биш опа, къде? Той има повече хилт от мене, бе! Ема, е тия петица? И от мене има повече хилт. О, мага, само 67. Ай, едно. Ай, би шопа. Не, няма никой. Не, никой няма. Сейчас меня отлегло, написано. Рано. What the fuck? Колко езика има добрал. Аре, излизай да играем с двойките, защото ми е скучно. О, паузирам клипа за малко, сори брат. Здравейте, пак сме тук след 3 часа говорене по телефона. А, загубихме. Нагоре ли отиваме? А, това е друго. А. Еми, да съм го запомнил с релси и затова. Към релсите ли отиваме? Ами, аз ще се кемпна... Ей... Тук някъде да пазят релите. Е,
Що ще прави с артилерията? Аз какво да правя? Защото мене ме пробива абсолютно всичко, а пък даже някои неща ме лахитва до това. Аз какво да правя? Ако искаш, ама ти... Избери си нещо. Добре, ще съм с тебе. Да пазим артилериите. Еба ти якото нещо. Той секс тона има повече хелт от мене, бе. Еми, той е тир 3. А пък ние сме пъта сало в момента, като с много малко хелт. Аз не съм пъта сало. Пъта сало си. Що? Ело те пето опасно ли е в момента? Тука. Моля? Тук е ЛТП-то опасно ли? Май да. Аз искам помощ, че ЛТП-то приближава доста бързо, а пак... Общо, взето аз съм на доста... Малко хитава е, пак той на мене ми е на доста много. Добре, само се скри някъде, защото не съм от най-бързите танкове. Не мога! Много е... Много глупаво, бе. Бати тъпият танк, бе. Чакай, не дай да мъртиш. Не дай да страдаш като се покажа. Трябва да се покажа изцяло. Абе, знам бе, тихо. А то удивителен къв е, бе. Тия сега ще ми аз, да. Умираме. Да. Тръгвай. Те отзад идват. Аре, лабе, ни да... Да, 1/15. Е, бати, добрите сме. На 14. На 15! Аз си викам, че на резултата е, че колко там ще ти също 14 човек. Казах 1/15. Е, бати... Ай, разстройки те. Райки! Аз и двойката трябва да развия. И то и аз съм. Да, ти с твоя прокалнат танк, деца, че пак ще ни пусне тия петици. Е, виж, Ето, това е най-умрял мап. Какво трябва да даваш газ напред и да се блъскаш в стените, за да спреш. Аз ще ходя по тебе, къде си? Видяхте? О, аз съм с 10 хилот повече от тебе. Лега. Иха. Абас. Леле. Отнесох всичко. Добре, защо от всички тия лайненца деца там, мене ще цели? Help!
Помагам, но не мога. И мене ме сте на тук се появат. Те ме чекаля 30 човека да излязат. Гледай ги, бе, къде са се каширали. Моря ли? Не. Еми, ела ми, хелпни. Аз съм тука. А. Бете, двойката ти идва в гръб. Ола, моря. Пак ли няма да копам нищо, а? Хелп, искам да убия някой. Ами ала запизи двойката. И ми хелпни ти на мен. Бре, и ти да станеш, не ли да стоиш само не на место? Бягай, това е. Искам и аз артилерия, мангъл. Ми тогава ще капчвам. Искам първи, yes. Мале, я помогни, е, че съм на 7 хелп. Аз съм на 43. И в момента капчвам, тъй че не мога. Пак ли, е? Добре, те тук са всички, тъй че искам нещо. Помислих, че аз го убих. Фак! Не, искам да умра. Защо ще спра точно пред него? Исках се самоубия. А как се, как се самоубиеш? Щях се блъсна в Т-18-ката. Да, някаква значка. А, медал на, на Ейър Брамс, четвърта степен, и медал Книспел. Е, бат якото. Аз съм съюзник. Ти колко точки имаш? А, опит. Уа, 1394. Ти даде? Да. И колко опит имаш в момента, по принцип? 3500. Е, е, дама, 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 ти имаш премиум акаунт. Не, сигурно ти си имал. Еми, имал съм и не знаех какво прави. имам значки. Оф, не ми пука какви значки имаш, става и готов. Божия ръка. А паузирам клипа, защото той е малко такъв. Малко се фука. Пак сме тук. Половин час фукане. Фи, някакви умрели значки. Кво направя, че ти имаш тия росмици и знаеш как се играе? Аз имам някаквите тир четворки имах. Де даже имаш и две неща купени на него. Оф, пак ли тома, бе? Къде да хо? По мене! Тоя път. Към C9, а не към голямата ми. Ма ти умря преди мене. Да, защото нямам броня и ме такова хавилигата и просто...
и просто пук. Мазех килот и не. Е, да, защото всички ми ги стилнаха, аре, кефи се. Аз си го взех чисто сам. А на мене всичко ми стилнаха! Така сигурно си чувам по-добре и не е нужно да викам. Ай, не, бута... Ха, ари ми най-пред мене, че не знам какво да правя. В момента те засилвам, да знаеш. Какво правим тук? Ще чакалим да не умрем. А зад нас се промъква един каптер. Ти откъде? Аз поемам Амекс. А кой е то зад нас, защото аз не го виждам? Как не го пробих, бе? Той е много по-нали това, Амекс Фисос. Бати, why not? И какво сега го чекалим така ли? Сега да го убием. И ми се опитам, защото аз нямам хубаво уръдие. Колко са е? И аз си се връщам. Я направя място за тази къща, бе. Не я блъскай, че се чупи. В момента аз се виждам наполовина. Моля те, дай се разберем по някакъв начин. Сега аз не виждам. Остави ми го, остави ми го. Аз се целя по дръг. А мене ме стрелят из отзад, зе. Добре. Никой не помага. Пустана, бе! Леле! Колко изроди сте там, бе! Махнете се от мене, бе! Как не го пробивам, бе! Как не го пробивам, бе! Не стреляй по МС, стреляй по Мардера! Аз това се опитвам, леле! Бягай, рън! Опа, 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 опа! Аз не знам сега кое ми е предницата, кое ми е задницата. То си лици от задницата, пуши ясно. Та къща гъта ли се? Не, тя е здрава. Кое ме уби сега? Този дето е зад теб. Еми да ми... Да ми... Да. Да ти... И яде... Супата. Аре да играем с тир двойките. Аре, че искам те 82. Дал ми е само едно опит. What the fuck? Дал ми е само едно опит. Това не е реално. Мини. Ооо, та на глупав мап. Това е същия, не виждаш? Да, знам. Най-пак там. Пак да ни скочат 50 негара. Това е път ще сигнализирам, откъде да минем. Те са малко тъпи и не знаят какво става. Само че ти кажа. Това посочи базичка. Ще минем от там, ще ги пъшним и ще им струшим база. И после се връщаме в нашата база. Да пазим. Е, стой, бе!
А нямаш броня, нямаш броня, ма имаш колко от мене хилт, а? Леле, как щех те убия без иска. Аз нямам хубаво оръдие, аз искам хубавото оръжие на този танк. Провалето бе по-много девич. Да, аз имам почти и пари за него, да си го взем ли? Да. Споко, то трябва първо него да си взема, за да си взема Т-82. Е, пак ли ни идва толкова говеда отгоре, бе? Ма те са отгоре. Аз какво казах? То можеш ли го те се накара? Не, това е с дълга катешница. Не знам, обаче го разкъса. Ай, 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 ай! Прибери се! Как не го оцелих? Я мърда, бе! Скри се, искам аз да го убия. Пак ще ми даде на мене повече точки. А, леле! В гръб! Не ме проби, нали бе? Не ме проби, бе, мангал! Откъде? Отгоре! Кризера! Тъп! Къде тръгна той, бе? Пасите пака. Сега ще зарежи като първия серен. Как ми мръдна мишката без да искам? Мри! Сега откъде ще минеш, а? Опа! Тръгни му. А, да бе! Мо отгоре му убие някой. Горе няма никой, той слезе. Добре, пази се от дясната страна. Що? Защото ти идва два мота. И от лявата един. Ограден се. Е, да, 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 е, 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 е! Песен негърчета! Нали кажа, че е слязал, бе? Круизер тройка. Имаше един друг слязал. Еми да, не е круизер тройка. Еми круизер тройка, точно круизер тройката слезе. Еми явно не е бил той, който те е убил. Защото мене също ме уби круизер тройка. Видях. Излиза и играем тройки. Да, губим. Може... Да. Ето, четвърта. О, миналото било победа. Чакай да си взема четворка. А, няма да играеш сега четворка, аре лягай си. Ще изчакаш. Няма, аз нямам пари, аз само ще си изследвам. Ти ще изчакаш, аз първо си взема четворка и тогава ще играем четворките. За тебе си трябва само опит за четворката. Как опит, бе? Ти знаеш колко пари струва това, бе? Да, аз си продавам тройката и после веднага си купувам четворката. Понеже съм продал тройката, взимам пари от нея. И... На мене танка ми струва... колко? 135 хиляди струва моя. Аз струва 23, значи тази се върна още тук. 123 хиляди? Не, 123. Тоест, чай сега, колко ми струва? What the fuck? 143 ми струва, пък той е... Тига тройка ми струва само 23. Колко пари имаш? Аз имам 70 хиляди. Аз що не мога да цъкна готов? Абе... Ти си в битка. Ти не беше ли дал готов, бе? Ми не, не съм дал готов. Ооо, ще изчакаш малко. Еми, откъде знам? Беше Еми, готов. Еми, не си ли гледаш? Еми, беше дал готов и не ми викай. И ти викаш. Оф, няма значение, не си пуща. Какво се карам в тук?
Добре, Т-57 тръгва с мене. What the fuck? Е, сега това беше пълна идиотщина. А, да, да, мерси, че ми взе още хелт. Та пак. На той е тиха, хората, които го управляват, имам два братя. Шанг Денг Бинг Ван и Шанг Денг Бинг Вен. Не са братя. Откъде знаеш, че не са? Как са им фамилиите? Бинг. И на двамата. Да. Те трябва да са ебати еднаквите. Те и всичките им имена са еднакви. И Шанг, Бенг, Бенг, Ван. И Шанг, Бенг, Бенг, Вен. Вен, Иван. Е, ари стига, не са близнаци. Не са близнаци. Не са братя. Няма значение. Обаче са ми странни имената. Хия, Ши, Ну. И Лие Бинг Ню. Е, това тут, та игра е се ба с мене. Аре идва да играем двойки, че се нерви. Бати играта. Тя се ба с мене. Тя не знае с кой си има работа. Аре бе. Фуаре бе. Ми двойката. Еми двойката, изчакай малко. Да си взема ли оръдието, дето е тир четворка? Да. Ама кое от двете? 75 мм-то или другото? Кое е по-хубаво? Е, кое е другото? Другото е някакво Q-F 2 PDR MK9. Колко милиметра е? Не пише. Е, пише. Прочети малко. Ми не пише колко милиметра е. Като го цъкнеш, ти пише калибър. Като го цъкнеш. Калибър не пише. Не пише калибър. А, средна бронебойност. 64-121-23. Оф, вземи и това дето 70 калибър. 75. Да. Да, и разбира се, аз тук от що изкарчих 20 000. Сложи ли го? Да. А патрони сложи ли си? Аз съм си сложил автоматично. Окей. Защото на брат ми два пъти ми се случи да е без патрони. Еми и на мене ми се случи да съм без патрони. Ей, ще хова се блъскам. Без патрони ми си? Да. Аз плъкам. Еми ти ми каза, когато почнахме. Чакай да ти почне на обед. Еми ти ми да ми беше казал, като си взема, да си сложи. А, откъде я знам, че ще забравиш? А, откъде я знам, че няма ми кажеш? То отдолу даже си изписва. Еми не ми светеше. На то си изписва. Аз сега ще тролвам нашия тим. И как ще го тръгнеш? Като застам пред пътя му. Мерси. Оцеляха ли ти? Дай, не ме пробиха. Нашите. То М2 лайта не ме проби. Отстрани. Та пак.
Аз се мятам пред нашите, за да не взима демидж, да получа значка. Те не ме пробиват, вате! Те не ме пробиват! Да, бе, унищожавам един и умира, васи тук. Аз съм некъв тука танкера. Аз съм сапорта. Поемам демиджа на всичко. Айде, я ръшвам. Бягай, бе! Не ме засичай, ти тък му съм набрал скорост. Те 18-ката ли се случи да е тука, бе? Върти, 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 върти. Давай, Криса. А, те тука били, бе? Давай, давай, газ, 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 няма, убиеш. Ааа, не му оцели! Убиха ме. Я, аре, идвай да видим дали свършили тройките. Моята не е свършила. Аз не играх. Говори ти за мене. А, загуба. Много ясно. Без мен ли ще има лъпо? А? Да, без мен ли ще има лъпо? Аз? Не, вие, отбора. Без тебе? Да, чуш. А, да, да, ти си с края. Аз почти всяка битка имам поне един кил. Поне един. А миналата нямаш? Имах един. Да, ти не ми помагаш, вате. А аз с този танк не съм добър. Да, аз почти си взех другия тир. Пак ли то мап, бе? Митенга, що бе, мапа си губива? Да, бе! Караш с 100, с танк, с 100 км и трябва да се спреш в някоя стена. Не е задължително. Еми, при мен е задължително, защото на този спирачките са му по-зле от на моето старото колело. Ами то е танк, първо на първо, и второ тежи с поне 25 тона повече от колелото си. Гледай го то, бе! Ей, Лайнар! Кво спира пред мене? Айде ми! Да, ти. Яде супата. Ай, мръдни, бе! Мале, имам проблем. И аз голям. Мърдай, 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 моля те. Давай, вате, това ме е хитна. О, намерих двама. Открил съм двама. Е, тука си изложих ножа. Срамно. Какво да правя, казвай? Давай, не знам. Помогни отзад на те едно, то преди да умре. Бягай, че от този от 82 мелахите. Защо гледаш назад, гледай напред. Карай назад, гледай напред. Стрелай! Другия, те 82-ката, те 82-ката. Това дали нямаме, то не ме проби. Не, не те оцели. Аааа! Мри! И сега нова, пизи 2G! Пизи 2G! Не го виждам. Виждаш го, бе! Е, няма какво да направя! Умирам! Е, нямаше какво направя! Те 46! Ей, Лайнар! Ти уби брат си, бе! Лайньо! Пати го, бе, от... Не,
паднахме пак. Взимаме една... Е, това е прокалнато. Първа игра победа и след това стои една игра загуби. Баси слабака. Те всички са слаби, бе. Бати го пачите, гледай го, той го стрелят отзад, отпред, отстрани. На той го стрелят от всякъде, ама той не може да го оцели. Той не мога да оцели Кенефа. Аре още една. Що? Ей, защото имам работа. Ай да не става много дълго. Ние снимаме половин час. Сега 7:30. Вече е. Добре, дали няма тия четворки? Но не са петици. Ама са четворки, нали? Е, четворки е напълно нормално да ни пуска, ние сме тройки. Аз не мога да пробия всички четворки от тука, от техните. Можеш. Докъде? Без пизи, без две, можеш всичко да пробиеш. Докато Grand Entry не ги пробиваш отпред. Но всяка е злага да ги пробиеш. Научи ги тако да гледай клипчета, заинтересовай се и да не ти казвам следващия път. Не ръшвай на рано, ела тук, в края е тук. Аз исках е тук да се скрия, бе. Това не е грешно. Нищо няма да правиш, само ще идиш и гледаш. По-добре отколко да умра. Щом така се реши. Пускай един тим. Нагоре и ето се страхуваш. Системата на iPhone се има един кашка без мисъл. Пак ли тука си седа? Наре, а да му помогна на това. Не го, или не го оцелих, или не го пробих. Аз не мога да се Идва. Е, умираме. Поне гледа го знаеш. Е, ако зареда! Аре бързо да изиграме с двойките. Окей. Защото тази игра беше 2 минути и по-малко. А, след тая може би ще имам за тройка, давай. Еми ти поне не си си купил такова оръжие за 700 такова. 700... Кажи го, бе. Парич. Да. Да, опит. Моето беше 1050. Кое ти е в 1050? Е, да, ама ти само са... Ти... Не знам. И пак ли то мап, бе? Аз го мразя то мап вече. Защото е малко еднашно? Не, защото е глупав мапа.
Еми, че трябва слизаш. Ей! Еми, те ако те видят отсреща, мога ти разкъсат фамилията. Ами, за това трябва слизаш бързо, а не. Защото няма човек, който да превържа за една секунда и да толкова цели. Толкова ни трябва да слезем. Една секунда, айде, едно. Две. Три. Четири. Аз слезах за 5 секунди. Има танкове, които зареждат за 5 секунди. Ама няма да цели с топлите. Е, виж това, че си е останал горе. Остана на една хера. Е, защото аз го оцелих. Колко пъти? Един път обаче му набих 100 нещо. Защото и аз го оцелих. Да, бе! Пъв си поколема. Аре, ето. Доволен ли си са? Ми не. Що? Умря ли? Ми супер. Вие без мене нищо не мога направите, бе. Идеш ли ми да кажа нещо? Кажи де. Идва ти в гръб. А, докато се извамаш. Гръбиш ли си мапа? Ами всъщност не в момента. Да бе, бати, оръжието! Ти си със същото. А? Ти си със същото оръжие. Не, говоря ти зарежда 50 000 години. Как ти да е? Та игра е на рейч. Та игра е на лък. Говори ти, че той е клип. Еми... Не знам, много. Не ми харесва как се получава нещата. Много да, ми. Да. 50 000 загуби една победа. Много глупо. Малко ме ни пусна, но... Да, то ние играхме на... Играхме на 4 пъти на един и същи мап. Да! А, това е всичко от мен. Надявам се ви е харесало. Коментирайте, оценявайте и лайквайте. Чао!